Нови огнени фронтове в страната в последните часове. В Благоевградско гасят на 4 места. Пламна гора над Невестино. Не спира битката с огъня в Пловдивско. Дете е в кома след инцидент на плажа в Созопол. Лекарите се борят за живота му. ГЕРБ СДС и Има такъв народ в разговор за третия мандат. Може ли да се намери подкрепа за правителство? Разказваме наживо. Десетки се стекоха на литургия в потопената църква в язовир Жребчево. Здравейте, започват новините в събота по обед. Аз съм Христо Калоферов. Огнената хватка, която е обхванала страната, се затяга все повече. В Благоевградско активни са няколко огнища, като с нощи се наложи временно затваряне на едното платно на Е79 при Кресна. Пламна гората над Невестино, а в Пловдив все още усещат ефектите от пожара, който обхвана сметището и доведе до обгазяване на половин милионния град. Сега с последна информация включваме нашите репортери, които са на най-критичните места. Първо към Благойци Целков и ситуацията в Южна България. Благо, разкажи ни повече. Здравей, Христо, намирам се на българо-гръцката граница при Славянка, където в момента е и щаба в Югозападна България. Тук е най-големия пожар. Той продължава наистина километри. Знаете, този пожар се следи повече от 10 дни. Дойде от Гърция. Обезопасени са местата, където има мини от Втората световна война. В момента на помощ дойдоха и доброволци в тази част на Пирин. Правят се просеки с цел пожара да не слиза надолу, но наистина е доста голям и се надяват да няма много вятър. Голям пожар е при Сенокос. Знаете, там има над 60 служители от Югозападното държавно предприятие на място. Има 6 екипа на пожарната. Включиха се военнослужещи и доброволци. В момента се прави и допълнителна организация. На помощ се включва и хеликоптер от авиобаза Крумово. Другия голям пожар вече там е добрата новина. По-скоро при Микрево успя да бъде локализирана. Хората от близките две села могат да се приберат обратно в домовете си, но екипи на пожарната остават на място, защото именно вятъра пък заплашва да има възпоменявания отново. А големия пожар при Кресна, който вчера стана причина за затваряне на едното платно по Е79, е локализиран за щастие. И така обратно тук към Славянка, където е най-големия пожар. Тук има два самолета шведски, които обливат територията. Държи се постоянна връзка и с гърците, които също от тяхната страна се стараят да има обливания с вода. Успяхме доста време да задържаме пожара. Изградихме просеки по билото, където е възможно, т.е. където може безопасно да работи техника. Големия проблем от вчера е, че след обяда е възникнал много силен вятър. От една страна разпалва пожара на наша територия, а от втора страна имам втори фронт от Гърция, който е влязал на практика зад гърба ни от запад, като в настоящия момент двата шведски самолета работят именно по този фронт, за да може да го загасим. Добрата новина от днес, преди малко се чух с кмета на община Струмяни господин Илиев, който ми потвърди, че в селата Кърпелево и Цапарево хората вече, които бяха евакуирани преди 4 дни, вече могат да се върнат по домовете си. Разбира се, ще останат екипи, които на място ще следят ситуацията с пожара. Към момента това, което научихме от колегите от пожарната, пожара е локализиран. 700 декара борова гора е в пламъци в опасна близост до село Цървърица, община Невестино. Изгорели са няколко необитаеми постройки. На мястото цяла нощ е имало екипи на пожарната. Има ли в момента опасност за селото? Ники Василковски следи фронта на пожара. Ники, слушаме те. Да, добрата новина от последните часове, доколкото можем да кажем, че е добра новина, че все пак този пожар е частично локализиран по два от фронтовете. Наблюдаваме в момента борбата на огнеборци, горски служители и доброволци на един от останалите фронтове. Не знам доколко успявате да видите, но точно там в момента се разгаря и върхов пожар, което е най-голямото притеснение към тази част на денонощието, когато е най-топло, когато и вятърът постепенно се усилва. Няма пряка опасност нито за Цървърица, нито за Илия. Това са двете населени места, съвсем близо до българо-македонската граница. При
притеснение имаше у хората, разбира се, но може би към този момент вече няма. Най-вероятно обаче огънят ще бъде трудно овладяем, тъй като температурите са високи, духа вече се така осъзнаем вятър, който със сигурност усложнява работата на огнеборците. Ти спомена около 700 декара засегната Борова гора, тъй като това е Борова гора. Вече най-вероятно са доста повече, тъй като доста бързо този пожар с 3 км фронт успя да напредне през планината Влахина. Така или иначе очакваме добри новини, дано хората, които са заети, а те не са малко, в високата част на Влахина планина да успеят до края на денонощието, може би и с помощта на някакъв слаб валеж да овладеят тази стихия. Василковски, за голямото огнище близо до Невестино, Ники, благодаря ти. Продължават опитите да бъде загасен пожара в депото за битови отпадъци край Цалапица. Вчера пожарът обгази Пловдив, като стойностите на фините прахови частици във въздуха бяха завишени 7 пъти над допустимите норми. Тази сутрин имаше заседание на оперативния щаб, а каква е ситуацията към този час, обобщава Благой Бекриев. Добър ден, Благо! Добър ден. Към момента ситуацията е много по-спокойна с въздуха. За разлика от вчера сутринта, тази сутрин над Пловдив нямаше димна завеса, но в много от кварталите в ранните часове отново се усещаше тежка миризма на изгоряло. Властите успокояват, че няма превишаване на стойностите на фините прахови частици, няма завишаване, те са към момента в норма. Но въпреки това остава препоръката на здравната инспекция за носене на маски на открито. Прокуратурата започна разследване на причините за пожара и за обгазяването на Пловдив. Очаква се днес да бъде потушен напълно пожара на сметището край Цалапица. Ето и още подробности. Част от първите квартали на Пловдив и село Кадиево, което е на километър от горящото сметище, тази сутрин отново се събудиха под пелена от дим. Страшна работа беше. Ад от пошилик, миризма, на сяра, на полиния, на гуми, на найлони, на... просто не можеш да се диша. Все едно, че пясък имам в гърлото. Екологична бомба. Да. Жалко за децата ни. Аз съм с бронхиална астма. Отивам сега да си пръсна от помпата. Вечер е пръскам, но сега ще пръсна и сутринта. Опасно замърсяване на въздуха тази сутрин няма. Отчитат измервателните станции на екоинспекцията. Стойностите на фините прахови частици в нормата, но както предупредихме, може в резултат на атмосферните условия да се очаква повишение на тези данни някъде около 9 часа сутринта. Така че нека да се спазват отново мерките на РЗИ. Мерките за носене на маски по улиците и препоръката децата, бремените, хората с сърдечни и хронични проблеми да останат вкъщи и днес са в сила. Хората, които са с белодробни заболявания най-вече, могат да получат евентуално някакви симптоми на задъх и тогава препоръчително да се обърнат към или към личните си лекари, или към бърза помощ. В ефира на Нова главният държавен инспектор Ангел Кунчев успокои, че не може да се очакват дългосрочни ефекти от обгазяването преди ден. Те са по-скоро превантивна мярка. Иначе пак казвам, в тези концентрации, в тази кратка експозиция от няколко часа, няма как да търсите някакъв сериозен здравен ефект. Но за малки деца, то също с най-препоръчителното е да стоите на закрито. 50 декара е обхванал пожарът. Всъщност обработени над 45 декара, оставащи 5 да се потушат днес до края на деня. Операторът на сметището твърди, че няма пропуски при депонирането на отпадъците. От двете устройства за оросяване работи само едното. Другото не работи заради липса на ток. Лично моето мнение, без да считам, че е професионално, е, че пожара е умишлен. Че е горял на две различни места. За новините на Нова, Благой Бекриев. 9-годишно дете от Пловдив е в критично състояние след инцидент на плажа в Созопол. То се затичало зад багера, който тегли машината за почистване на пясъка и се качило на нея, за да се повози, но паднало вътре. Лекарите от Бургаската болница се борят за живота му. Цеца Алексова включваме с повече информация за състоянието на детето. Цеца, слушаме те.
Здравейте. Пострадалото при нелепия инцидент с нощи 9-годишно дете е в медикаментозна кома, интубирано с опасност за живота, но в стабилно състояние. Това заявиха за Нова от отделението по реанимация в университетската многопрофилна болница в Бургас. Още с нощи са били направени всички изследвания на детето и те показали, че е с тежка черепно-мозъчна травма, с травма на гръдния кош и белия дроб. Ето и подробностите за инцидента. С нощи малко след 8 вечерта, багерът, който тегли почистващата машина, тръгва по плажа в Созопол. След него се затичват две момчета. Две дечица на възраст, доколкото имам информация, на 9 и на 10 годинки, тичат след машината, при което я застигат и едно от децата се качва и около 2-3 секунди реално се вози върху самото устройство почистващо. Губи равновесие и пада в самата машина, която представлява прикачен инвентар, хидравличен барабан, който се върти обратно на посоката на движението и събира съответно отпадъците от плажа. Това са уловили камерите на плажната ивица, записите от които са при разследващите. Шофьорът на багера спира и с подръчни средства успява да освободи детето, но то вече е със сериозни наранявания. Пред реанимацията в Бургаската болница успяваме да разговаряме с Леля му. Нараняванията са повече в областта на главата и гръбначния стълб. И краката навсякъде. Детето е с тежка черепно-мозъчна травма, с травми на гръдния кош и белия дроб. В момента е с опасност за живота, в медикаментозна кома, интубирано. Шофьорът е бил отведен в полицията. Тестовете за наркотици и алкохол са отрицателни. Този наш служител е на постоянен трудов договор. Дългогодишен наш работник е, доста опитен. Пострадалото дете е от Пловдив, на плажа бил с братовчеци и двамата на 9 години. Казвате ми, че сте били и вие на плажната ивица. После вече. Като чухме линейките и едно дете, те бяха двамата с братовчеци и другото дете ни изтича и ни каза и ние тръгнахме. За новините на Нова, Цеца Алексова. Сега към горещите политически теми. Последна среща на Има такъв народ в търсене на подкрепа за правителство с третия мандат. Преди час на масата за преговори с тях седнаха от най-голямата парламентарна група ГЕРБ-СДС. Нашият репортер Михайла Карабельова следи срещата. Михайла, как текат преговорите? Добър ден. Последната среща за реализация на третия мандат започна не с разговор за политики, а с въпрос. Преди да търсят пресечни точки, от ГЕРБ поискаха да разберат, имало ли е вчера среща между Има такъв народ, Възраждане, ППДБ, БСП и независимите вече депутати от ДПС. Росен Желязков попита още и прави ли се опит за формиране на паралелно мнозинство, което да подреди евентуално нов служебен кабинет и да свали председателят на 50-тото народно събрание Рая Назарян. От Има такъв народ отхвърлиха твърденията да тъкат разговори за отстраняването на Рая Назарян и бяха категорични, че единствената тема за тях в този момент е търсенето на мнозинство за съставяне на редовно правителство с третия мандат. Иначе, още вчера с пост в социалните мрежи, лидерът на Има такъв народ Слави Трифонов също отхвърли твърденията за неофициални разговори за отстраняване на председателя на Народното събрание. Чуйте още от това какво си казаха двете политически партии и в началото на разговорите. За нас е важно да зададем три въпроса, на които се надяваме да получим достатъчно ясни отговори. Какво е отношението на Има такъв народ към участието в мнозинство, което има за цел да преподреди домовата книга, метафорично казано, за президента, минавайки през свалянето на председателя на Народното събрание. Ако се формира такова мнозинство, и това мнозинство е било предмет на вчерашна среща, тази среща е била за мнозинство за редовно правителство или за мнозинство за служебно правителство? И защо на тази среща, ако е била за редовно правителство, ГЕРБ не е поканен? Всеки може да среща с когото прецени. Това сте прочели поста на господин Трифонов. Единствените разговори, които водим, за реализация на третия мандат на широка парламентарна основа. И ние нямаме намерение да сваляме председател на Народното събрание. Но имаме огромно желание да направим третия мандат. Ако имаше мнозинство за правителство без вас, вероятно този разговор ще стои на дневен ред. То е логично. Ключът е в ГЕРБ.
Така че, ако има мнозинство за правителство, то включително може, дори с вас, може да прецени дали председател от събрание, ако има желание да го сменя, може да го смени. И така разговорите продължават и в този час. Едва след тях ще стане ясно какво ще бъде евентуалното решение на ГЕРБ СДС. До момента ясна заявка, че ще подкрепят редовен кабинет с третия мандат са дали от БСП, отцепилите се от ДПС, както и част от депутатите на Величие. Възраждане остават категорични, че няма да дадат своята подкрепа, а от ППДБ ще обявят своето решение едва след съвещание на партийните органи. Михаела Карабельова следи съдбата на третия мандат. Благодаря. Сега поглед към водещите теми от чужбина. Официално Камала Харис е кандидат за президент на Съединените щати. Демократическата партия проведе гласуване по телефона и чрез видеовръзка и повече от 2300 делегати на предстоящия конгрес подкрепиха Харис. С този избор Камала Харис става първата чернокожа, която е издигната от една от двете големи партии. Ако спечели изборите през ноември, тя ще бъде и първата жена президент на Съединените щати. Нови безредици в Великобритания след убийството на три деца от въоръжен мъж. Протестиращите в Съндърланд нападнаха полицаи, подпалиха автомобили и счупиха витрини. Протестът беше един от повече от 10 такива демонстрации, планирани за този уикенд. Те са насочени срещу имигрантите и са организирани от националистически и крайно десни формации. Убийството на децата беше дело на непълнолетен от град Саутпорт. Той е роден във Великобритания като дете на мигранти. Мотивите му остават неясни, като правителството отправи редица призиви да не бъдат използвани убийствата за насаждане на омраза. Семейството на алжирската боксьорка Иман Халиф определи атаките срещу нея като нечестни. Халиф е в центъра на скандала в женския бокс на Олимпийските игри. Новинарските агенции изпратиха екипи в алжирската провинция, за да научат повече за нея от роднините й. В скромния квартал, от който произлиза Иман Халиф, не са съгласни с обвиненията срещу нея. За своите съграждани боксьорката е герой, а обвиненията, че не е жена, виждат като опит да бъде спряна по пътя към олимпийската титла. Атаките срещу нея са неморални, не е справедливо. Иман е малко момиче, което обича спорта от 6 годишна. Преди бокса се занимаваше с футбол. Бащата на боксьорката показва нейни снимки като дете, както и акта и за раждане. Той казва, че тя никога не е била нещо друго, освен жена. Това е официалният документ. 2 май 1999. Пол женски. Ето тук е написано. Може да го прочетете. Това е документът, издаден когато тя се роди. В боксовия клуб в родния град на алжирката също са на нейна страна. Младите момичета я наричат голяма шампионка и казват, че следват нейния пример. Тези критики и слухове целят да я разклатят. Не искат да стане шампион. Кажете и да докаже на ринга, че не са прави. Да донесе слава на Алжир и другите арабски страни, както и на нашия град. А у нас начало на новата кампания по подбор на ръководители на полети. Приемът на документи е до 31 октомври, а интервютата с кандидатите ще се проведат в началото на следващата година. На какви условия трябва да отговарят желаещите за една от най-добре платените, но и най-отговорни професии, разказват Запрян Запрянов и операторът Виктор Петров. В момента наблюдаваме едно обучение за извънредни аварийни ситуации. Задачата на Цветомир е да приземи безопасно всички самолети. За целта е нужно да решава различни казуси. Отказ на двигател, сблъсък с птица, турбуленция и лошо време. Когато знаеш какво правиш, си уверен в себе си, знаеш, че можеш да се измъкнеш от ситуацията и да измъкнеш самолетите от ситуацията. Шегува се, че никога не е работил на твърда почва. Преди е бил помощник капитан на търговски кораб, но сменя курса от морето към небето. Ние не работиме под стрес 8 или 10 или 12 часа постоянно. Но момента, в който той настъпи, наистина е предмет на няколко секунди. Секунди, които помнише завинаги, казва Цветомир Бошков. Самият той няма да забрави два доклада. Единият за пожар, другият за отказ на два двигателя. Имаше доста сериозно напрежение от страна на пилота. Истината е, че той търпи бедствието, а нашата задача е просто да намерим начин, по който да му помогне. Това за по-яки.
Норвежки Янки. Качествата на всеки кандидат-ръководител полети се тестват в този симулатор. Логическо мислене, бързо смятане, ориентиране в ситуацията. Но за да стигнат до обучението, трябва да отговарят на определени условия. Основното е завършване на висше образование, без значение от специалността, и не навършени 30 години. След получаване на лиценз и започват да взимат доста високи заплати, сравними с IT сектор. Контакт София сектор 135. А ако се питате кой е най-важният съвет в РВД, всеки тук ще ви каже едно и също нещо. Ще прозвучи тривиално, обаче наслаждавай се от работа, защото е страхотна. За новините на Нова, Запрян Запрянов. Десетки се стекоха край язовир Жребчево до потопената църква Свети Иван Рилски. Там старозагорския митрополит Киприан отслужи божествена света литургия. Църковната сграда е единствената останала от село Запълня, което е изселено при строежа на язовира през 1965 година. През годините потопената църква се превръща в любимо място за посещение на хора от цялата страна, а през последните 6 години основите на сградата са стабилизирани и са подновени богослуженията. Тая църква, аз се помня откакто беше църква и откакто селото се беше село, и тук пред църквата отпред беше мегдана на селото. Толкова години водата е залива и се отива, залива и се отива, но църквата устоя. Това значи, че Бог е над нея, я пази и трябва да я уважаваме. Християнската вяра не може да бъде сломена, нито потопена. Това са неща, които ги изпраща Бог. Дали ще бъде самата църква? Това е част от неговия дом. Един храм е домът на Бога. Разбира се, че вярата никога не може да потопена, след като ние сме вярващи православни християни и почитаме вярно паметта на нашите небесни покровители. Такива бяха темите до този час. Следват спорта и прогнозата за времето. Приятен съботен следобед!